Здравейте отново, вие сте с предаването една година и моя гост Иван Вълев. Ние сме на годината 2013, а втората ни категория е песен, която още слушаме от тази година. Иван, ти си избрал Cage the Elephant, Come a Little Closer. Защо избра тази песен? Ами защото още я слушам. Реших да бъда много съвестен в изпълняване на условието в тази втора точка от програмата. И честно казано, тогава, по това време, беше един по-силен период, в който пишех стихотворение за първата ми дебютна книга, Завой. И тази песен много, като излезе, много бързо стигна до мен и зазвуча в главата ми. И звучи още. И когато човек обича нещо, той почва да се интересува от него и да търси информация. И така доста по-късно разбрах, че когато е писана песента, всъщност идеята за песента е дошла, когато групата имала концерт в Сао Пауло, мисля. И вокалистът на групата се събудил на изгрев слънце, отворил прозореца на хотела и видял как слънцето изгрява над фавелите в покрайните на Сао Пауло. И така му дошло вдъхновението. И това наистина, ако се замислиш, после се усеща в духа на песента. Готина история. Cage Elephant с американска група от Кентъки, която се мести и установява в Лондон и оттам тръгва тяхната кариера. Част от тази инди експлозия, за която ти говори през 2013 и около 2013. Моята песен, която избрах, която още слушам, е една от любимите ми завинаги и също е част от тази вълна. Arcade Fire Reflector. За мен Arcade Fire е една от най-великите групи и личен мой фаворит. До някаква степен бих казал, че това, което се случи с Arctic Monkeys, чисто като достигане на пика им в комерциален аспект, за мен се случи при Arcade Fire в чисто творчески артистичен аспект с техния албум Reflector през 2013. Група, която може би достигна комерциален си пик още с първия си албум The Funeral или с The Suburbs, който спечелиха Грами през 2010 година. Също невероятен албум, но лично за мен като голям фен на тази група, много ясно спомням, когато излезе Reflectors, невероятното му видео с камелото на Дейвид Боуи, с 5-минутната си продължителност и наистина обожавам тази песен и продължавам да я слушам до ден днешен. Ти имаш ли отношение към това парче? Да, много ме впечатли като излезе. И тогава, честно казано, аз още не бях озрял много за самата група като цяло. И това, което не ме отблъсна, но по-скоро ме отдалечи малко, ме дистанцира, ми се видя прекалено амбициозно. Някак си искали са да... Чисто творчески ми се стори, че са искали да вкарат всичко в една песен, което е много, много трудна задача. И ми трябваше време, за да осъзная колко много ги харесвам. Това са групи така на зрелостта, аз така ги наричам, това за мен са Arcade Fire, The National или примерно LCD Sound System, които аз много обичам, но всички тях съм ги забичал малко по-късно, след като те са били много дълго на музикалната сцена, не както беше с Arctic Monkeys. Ами той дори самия има албум, в него има изключително много гръцка митология, те са изключително фокусирани върху това в този албум. Като цяло неща, които аз по принцип не бих простил на много изпълнители, наистина такова малко self-indulgent, малко прекалено претенциозно, но толкова някакси те успяват да го направят да работи. Дори куплетите на френски и всички тези неща, които по принцип биха звучали като too much за други групи, при тях работят. И наистина някакси това, че Дейвид Боуи участва в песента, е все едно ултималния sign of approval, нали? Кой друг по-подходящ човек да каже това е. Така е. Наистина това е също от нещата, които ще останат във времето. И в крайна сметка, да, може да не са за всеки, може да са претенциозни за едни, прекалено амбициозни за други, но това са си те и те имат своя същност, което знаеш много добре за един артист е винаги от първостепенна важност. Ти имаш ли други песни, които имаше желание да споменеш, които може би още слушаш или които тогава много сте повлияли? Ами, честно казано, много неща излязоха тогава и Джак Уайт имаше много силен албум с много силни песни, като Лазарус, също доста амбициозна песен. Queens of the Stone Age, предполагам, аз мисля, че си фен. Да, Queens of the Stone Age, трябва да ги споменем. Наистина много, много силна година. Ами добре,
Слушаме нещата, които ние самите още слушаме от 2013. За Иван това е Cage the Elephant, Come a Little Closer, а за мен това е Arcade Fire Reflector.